Здравейте, уважаеми зрители, по традиция се намираме в Син Сити, но този път мястото е малко по-странно. намираме се в Vocal Room, студиото на DJ Lion, където в момента с мен тече много странен експеримент и се чувам гласа по много странен начин. В момента в ушите. Тази вечер нашия екип си направи една малка шега с нас. Подготви изненада не само на мен, но и на Мария Илиева. Просто трябва да чуете какво чувам аз в момента в ушите си. Това е някакъв уникален експеримент и уникална машина. Предлагам ви да гледате. Точно сега. Окей. Чувствам Здравейте! Намираме се в Vocal Room, заедно с част от екипа на Stereo Room. Как сте? Много добре. Имахме много интересно преживяване преди малко. Да, току-що ви подложихме на един експеримент. Разкажете ни какво се усещаше вътре. Много идиотско, защото не чуваш гласа си и нали чуваш някакви други звуци, обаче е забавно, весело. Готино си изкарахте вътре. Да, и ние се позабавлявахме отвън. Да, заето всички се забавляват. Не знам дали чухте ние какво чувахме, ама ще го чуете после. Да, видео. в слушалките чувахме някакви ужасни неща. Такива свръх гласови човешки възможности. Тази вечер имате участие